Стар Алкохол е автобиографичен роман от Джек Лондон, публикуван през 1813 г. Основна тема в романа, както и в живота на самия писател, е алкохолът, борбата с алкохолизма, удоволствието от пиенето и трудностите на въздържанието. Романът представя и описва както положителното влияние на алкохола върху самия Джек Лондон, така и отрицателните последици, до които може да доведе той. Авторът ни превежда през различни моменти от детството, юношеството и зрелостта си и ни запознава и прави съпричастни с контрастните събития в живота си. Гневен, забавен, рабат и много откровен, изпълнен с екстремни преживявания за един толкова кратък живот. Цар Алкохол е книга за Джек Лондон, чийто верен спътник е алкохола. Бунтът на автора обаче, както в повечето му книги, е насочен срещу обществото, което е наложило рамките си, така че алкохолът да стане единственото социално оръжие на нормалния човек.